Что-то никак не забыл. Что-то никак не забыл. Ты сюда не ты на улице пустая, вот. Что можно разбираться сам направо, что закинуть газа не замфиру, скордеться рюкзак, и глазами с коров лес, какой бы забумок на ней, работы. Ибо, еще не знаю, сколько зависит, история, а папа, или закон не купишь. Эй, такая, ну, ты кушать, значит, ты кушать, значит, информируйте всички полиции по света и да ми се помогне, не знам, искам сигурно да самоубия, не се забоя, ако може помогнете ми, искам да съм на моята любима България, много обичам България, ако бях в София, щях да бъда по-добре, може 20 лева, не изкарвам на деня, тук не изкарвам нищо, кой имам нищо, и нищо не може да си губи. Ако си губи парите на мира, влизаме на 89%, помогнете ми за самоубия. Не се живи, тук и полицията не ми помага, тя се изтомира, не знам защо, не знам кой са ми, колко за мен, ама откъде се помага, направо не знам какво знам, много съм ужас. Не знам, ами колко хубавички полицай там долу, има една полицава, да помогне. Защото и тя срещу мене, така те и всички са срещу мене. Никой няма ми помогне, всичките са срещу мене. Не, какво да правя, какво да правя, със самоубия си сложа края на живота, ще се увеся на едно дърво и ще умра като чудо. Не, добре, това е